такива като островчета в града. Това да видиш тук, всички решиха, че искат машина на времето, за да се върнат назад. Не, тук се качваш и идваш насам, така. Не, и това се правиш един затвор. Това отива натам и Качиш тук да си... Да. А това също децата сами са си го построили, сами. Самата игра много често се свързва с движение. И видяхме, че децата, които са играли преди да има детски площадки, са играли като са се движили много. Да. И да измайсторим. И да измайсторим, обаче не знаете как ще я измайсторим с движенията нашата площадка. Добре, с игри и с движения. Забуди, може да правим така. Така, имате си ли? Сме на едно място. Дишаме. И сега ръцете срещат приятел. И ето има бъдеще. Може да бъде много близко с пътника. Ама ели вече. Значи играта, че трябва портокала да не падне. И се нарича танц на портокала и игра от Дания. Представете си, че сте в Дания. Тук е. Ако тичаме, нали, може естествено да тичаме и на място, но може да използваме пространство. Катеря се, вие ми се свят, скачам, крия се, тичам и люлея се да го сложа или не, не знам. Почивка. И почивка задължително. Двама танцора и 3 движения. Влизам аз и скачам на определено място. Тук си представям се едно скачам върху батук. Тичане, въртене. Тичане, въртене, Или скачане, криене. Криене и после катерене е там в ъгъл. Не може би да е така. Как да? Давай там си там. Къде е почивката?